Казвам се Анастасия Георгиева. Много бих се радвала, ако родственици и наследници на дядо Цанковия род се съберат тук, в тази къща, някой ден. А защо този ден да не бъде на 17 или 18 октомври, тази година, когато ще честваме 145 години от неговото рождение? Заповядайте в родната къща на Цанко Церковски, тук, откъдето тръгват вашите корени. Здравейте, аз съм Красимир Дечев. В момента се намираме в къщата на Цанко Церковски. Аз съм един от наследниците на предпоследното дете на Цанко Церковски, Босилко. Майка ми е Маргарита Бакалова. Не се познаваме с вас, много ще се радвам да се видим на тая среща, тая 2014 година. Благодаря ви.